Хайде да се разходим и с японското градче Нара, което е известно със своите сърнички, които ти се покланят преди да се поискат бисквитка. Честно казано, преди да отидем там, бях гледала доста видеа в интернет за това градче Нара и очаквах да е доста по-спокойно, а сърничките да са една идея по-плахи. В действителност, самите бисквитки ги продават на доста места, струват около 200 йен или около 2,40 лева, като са доста сладникави на аромат. Дори на мен ми идваше да се ги хапна. Вероятно и заради силният аромат, но щом една усети, че имаш бисквити, идват и всички останали. Буквално в един момент си заобиколен от поне 5-6 сърнички. Другата туристическа атракция естествено са печатите, като в един от информационните центрове дори ни дадоха карта, на която са обозначени всички места, на които могат да се намерят. В Нара, освен сърничките, също така има и няколко храма, които са безплатни, могат да се посетят, както и най-различни магазинчета за сувенири. След Нара си хванахме автобуса, буквално в последния момент успяхме да видим един от храмовете, който се бяхме набелязали, част от списъка на ЮНЕСКО. А за вечер хапнахме в едно от ресторанчетата до нашия хотел, което е типичното малко ресторанче, само с японци, беше доста вкусна храната. А в следващото видео ще ви покажа какво посетихме на следващия ден.